Някога един старец и една старица седели в малката си къщурка. Те много се обичали, но си нямали свои деца и били ужасно самотни. Толкова съм самотна. Де да си имахме някаква компания. Та ние живеем тук, насред нищото. Няма кой да ни навести на километри разстояние. Изведнъж на старицата и хрумнало нещо. Сетих се! Ще си изпечем джинджифилово човече. Старецът бил доста объркан. Джинджифилово човече ли? И как ще ни прави компания? Ще видиш. Старицата нямала търпение джинджифиловото човече да стане готово. Щом извадила човечето на плота, вече не била толкова самотна. Представете си изненадата й, когато джинджифиловото човече оживяло. Вече ще си имаме истинска компания. Но джинджифиловото човече не искаше да остане и да живее в старата къщурка. Искаше да опознае света. Щом скочи на перваза на прозореца, старицата извика след него. Чакай! Къде отиваш? Отивам да се забавлявам. Старецът дочул шума и дошъл в кухнята. Но какво става? Джинджифилчо казва, че си тръгва. Пак ще си останем само двамата. Но старецът не искаше да гледа жена си натъжена и закоцука към прозореца да хване джинджифиловото човече. Връщай се! Но човечето скочи от прозореца. Докато бягаше, викаше: Бягайте! Бягайте колкото бързо искате! Не можете да ме хванете! Аз съм Джинджифилчо! Старецът опитваше с всички сили да го хване, но Джинджифилчо беше прекалено бърз за него. Продължи да бяга, докато не стигна до селото. Чудесно! Мисля, че тук ще си живея добре. И реши да разгледа близката нива. Джинджифилчо вървеше и си подсвиркваше. Изневиделица се появи голяма крава и го заговори. Малко човече, какво правиш в моята нива? Джинджифилчо не считаше, че нивата е на някого. Ще ходя където си поискам. Така ли било? Кравата повдигнала нос и го поддушила. Брей, че вкусно миришеш. А аз ям каквото си поискам. Кравата подскочила напред да захапе Джинджифилчо, но той бързо се дръпнал и започнал да бяга. Докато тичал напред, викал: Бягайте, бягайте колкото бързо искате! Не можете да ме хванете! Аз съм Джинджифилчо! Кравата го гонила известно време, но скоро се задъхала. Като повървял още малко, Джинджифилчо стигнал до стопански двор с конюшна. Решил да види какво има там. Изведнъж един кон отметнал глава настрани на портата и му заговорил: Ти пък кой си? Не си ли чувал? Аз съм Джинджифилчо. Това значи ли, че си направен от джинджифилово брашно? Разбира се. Конят отметнал глава назад и изцвилил. Обичам джинджифилови сладки. Без да се мае, конят се обърнал, ритнал портите на конюшната и запратил Джинджифилчо на земята. Джинджифилчо се изправил възможно най-бързо и започнал да бяга. Конят тръгнал да го преследва. Върни се! Гладен съм! Докато бягаше, Джинджифилчо викаше: Бягайте, бягайте колкото бързо искате! Не можете да ме хванете! Аз съм Джинджифилчо!
Джинджи Филчо стигна до една ограда при една ливада. Изскочи на пътя и един трактор едва не го прегази. Конят извика след него: „Какъв късметлия си, Джинджи Филчо!“ Джинджифиловото човече изкатери живия плет от другата страна на пътя и спря да си поеме дъх. После избърса чело с малката си Джинджифилова ръчичка. Май трябваше да си остана при бабата и дядото. Не щеш ли? Иззад живия плет се появи един заек и започна да му говори. „Гледайте, Джинджифилово човече, цяла седмица семейството ми ще се храни с теб. Ела по-насам да те огледам по-добре.“ Но на Джинджи Филчо това изобщо не му хареса. И отново тръгна да бяга. И докато бягаше, Джинджи Филчо викаше: „Бягайте, бягайте колкото бързо искате! Не можете да ме хванете! Аз съм Джинджи Филчо!“ Джинджи Филчо беше много бърз. Но заека не по-малко. С всяка крачка го застигаше все повече и повече. Затова Джинджифиловото човече изтича в близката гора, за да се скрие. Но скоро заека го надуши и трябваше отново да бяга. Тичаше толкова бързо, колкото го държаха малките му Джинджифилови крачка. И скоро стигна до една бърза река. „Майчице, как малко Джинджифилово човече като мен ще пресече такава река? Ако опитам да плувам, със сигурност ще се стопя.“ Докато се чудеше какво да направи, ненадейно се появи лисицата и го заприказва: „Защо не скочиш върху опашката ми, а аз да плувам? Ще бъдеш на сигурно място и няма да се намокриш.“ Джинджифиловото човече се почеса по брадичката и се замисли над предложението на лисицата. „Не искаш ли да ме изядеш?“ „Да те изям ли? Не, само искам да те спася от заека, който идва насам.“ Джинджифиловото човече погледна назад и видя заека, който приближаваше. „Ставам, тогава ме преведи през буйната река.“ Джинджи Филчо се хвана за опашката на лисицата и се покатери. Лисицата влезе в реката и започна да плува към отсрещния бряг. Щом нагазиха във водата, лисицата се обърна и започна да говори на Джинджи Филчо. „Малко, взе да натежаваш на опашката ми. Качи се на гърба ми. Моля те.“ „Добре, разбира се.“ Джинджи Филчо се покатери по опашката и се качи върху гърба й. „Така по-добре ли е?“ „Много по-добре.“ Лисицата продължи да плува и стигнаха до средата на реката. Тя пак се обърна и заговори на Джинджи Филчо. „Ох, взе да натежаваш на гърба ми. Няма ли как да се преместиш върху носа ми?“ „Добре, ще се преместя.“ Джинджифиловото човече се покатери по гърба на лисицата, мина през лицето й и седна върху носа й. Най-сетне стигнаха от другата страна на реката. Джинджи Филчо се обърна и видя заека, който все още чакаше на отсрещния бряг. „Казах ти, не можеш да ме хванеш!“ „Само благодарение на мен.“ Джинджи Филчо беше много благодарен на лисицата. „Благодаря, госпожа Лисано. Можеш вече да ме свалиш долу.“ Но лисицата не го свалила, а вместо това отметнала глава и подхвърлила Джинджи Филчо високо във въздуха. И отворила широко уста. „Не можеш да ме хванеш, аз съм...“ Джинджи Филчо паднал право в устата на лисицата и тя го изяла без остатък. „Джинджи Филчо ли? Да, знам. И си толкова вкусен.“ За съжаление, Джинджифиловото човече научи много ценен урок. Трябва да внимаваме на кого се доверяваме. Особено ако е хитър, като старата лисица.